Кой е полезният ход в изострения диалог с Скопие? На пряката ни линия е посланникът на България в Република Северна Македония Ангел Ангелов. Здравейте, господин Ангелов. Чуваме ли се добре? Да, чуваме се. Здравейте. Клеветническата кампания срещу България не спира. Как македонската страна обяснява това? Получавате ли вие информация от официални източници? Защо се стигна до това напрежение? За кое напрежение ми говори? Кое говорим? Напрежение. Говори за клеветническата кампания по отношение на България. Не чух началото на въпроса ви, извинявайте. Ако може да го повторите малко по-бавно сам. Да, господин Ангелов. Казвам, че клеветническата кампания срещу България не спира. Имаше и инцидент от последните дни с това, че дарение от книги не стигна до Българския културен институт. На какво отдавате всичките тези действия от македонската страна? Това е една благородна инициатива, безспорно, на господин Виктор Стефанов. Ние имаме много благотворителни инициативи, подобни, знаете, като държава, дали по 40 тона храни за социално слаби по време на пандемията, дадохме и защитни облекла и така нататък. Така че това е една благородна инициатива, която би следвало да се подкрепи. Това, което се случи, беше една така 7-часова драма на границата. Аз се замислих, че това е 7 часа разлика между България и САЩ, а тук 7 часа на общата ни граница. Получихме доста противоречива информация относно това какъв е режима за преминаване, включително и това, че трябвало да минат книгите през някаква цензура. И за това поискахме с нота, нашите маршали за очарование, че не минаха книгите, поискахме изясняване на точната процедура за преминаването им през общата ни граница. Имате ли уверение, имате ли отговор, дали след тази проверка книгите ще бъдат допуснати да стигнат до Българския културен институт? Чакаме отговорът на страна на Министерство на външните работи на Република Северна Македония. А физически книгите къде се намират? На границата ли са или бяха върнати отново в България? Бяха върнати в България. Добре, освен този инцидент, в последните дни се случи и още един. Международният институт за близкоисточни балкански изследвания публикува едни много съмнителни анализи и думи по отношение на България. Стана ясно, че на института се заплаща и то се заплаща по официален път. Имате ли отговор на тези случили се инциденти? Защо се стигна до там и каква е причината? Значи това е една неправителствена организация, която е стационирана в Любляна, която публикува миналия месец една доста, как да кажа, ненаучна, меко казано, статия включително с обиди не само към България, основно към България, но и към, примерно, Федерална република Германия. И основният проблем, разбира се, е в скритието, че този институт и негови сътрудници са били съветници в първия кабинет на премиера Зоран Заев. Включително и днес има и официална информация от правителството на Република Северна Македония, в което те казват, че те са били, вярно е, но в момента вече не са и това няма общо с двустранните отношения с България. Въпреки това разграничаване, господин Ангелов, можем ли да смятаме, че публикуването на толкова сериозни критики по отношение и неистини по отношение на България има нещо общо с официалната позиция на Скопие? В случая днес правителството се разграничи от това. Но самия факт, че са били съветници, тъй като тези публикации срещу България, те не са от днес, създава различни въпроси, които се нуждаят от ясен отговор. Македонският изпълнител на Евровизия Васил Гарванлиев понесе много негативи заради това, че каза, че е с двойно гражданство и че има българско гражданство.
По същия начин ли се отнасят в Македония по отношение на българите с двойно гражданство и на гражданите с двойно гражданство? Да, това е един от случаите. Ние знаете, че сезирахме всички възможни институции за този случай. За сега изглежда, че той ще продължи да бъде представител на Република Северна Македония на Евролистата. И последно, господин Ангелов, защото парламентарните избори са в неделя, бихте ли казали накратко, осигурени ли са всички условия, всички, които искат да гласуват, или заради това антибългарско говорене ще има хора, които няма да отидат до урните от страх да не бъдат видени и да не бъдат заснети? Ще видим точно как ще станат, ще се случат това. Ние сме взели, имаме 5 секции. За първи път имаме секции, които са извън посолството и генералното консулство, които са образувани от граждани, от българските сдружения, тук на място. Това са Щип, Струмица и Охрид. Така че те сами са поискали да имат секции и се надяваме, че гласуването ще мине по ноти, така как да се го кажем. И разбира се, тук трябва да се спазват епидемиологичните условия. Много е важно това, тъй като COVID-19 е целия свят, включително и в нашите две държави. Господин Ангелов, и последно, според вас, как може да се намали това антибългарско говорене? Как може да се прекрати то? И само изборите в България ли са причина то да е в толкова големи мащаби в последните месеци? Да, в последните месеци то получи една ескалация. Разбира се, с връщането на доверието между двете държави. Това е основното. И с малки стъпки, към които да доведат до нещо добро. Защото виждате, ние това само негативни новини говорим, а позитивната новина за сключения договор между БНТ и МРТ всякак ще остана в историята. А именно точно такива малки стъпки ще ни помогнат, включително и с овладяването на тази медийна злонамерена кампания срещу нас. Ами вие сам споменахте позитивната новина. Нека с нея да завършим. Много ви благодаря. Посланникът ни в Скопие Ангел Ангелов в ефира на Още от деня. Така завършва нашето предаване. Останете с Последния печели и довиждане от екипа ни.